Това е апартаментът на семейство Петрови. Той е нов и модерен и е на третия етаж. На вратата се звъни. Добър ден, идвам по обявата на квартира. Заповядайте, влезте. Вие къде живеете? Аз съм от Солун, студентка в Софийския университет. В Солун живея в голяма и хубава къща. Ето апартамента ни. Тук е антреето, а това е хол. Там са спалните и детската стая. Вдясно е кухнята, а вляво са банята и туалетната. Имаме и два балкона с много цветя. Госпожо Петрова, имате много хубав апартамент, светъл и удобен. Коя стая давате под наем? Детската стая. Тя е широка и топла. Харесва ми, кога мога да донеса багажа си. Заповядайте още днес. Втори път. Това е апартаментът на семейство Петрови. Той е нов и модерен и е на третия етаж. На вратата се звъни. Добър ден, идвам по обявата на квартира. Заповядайте, влезте. Вие къде живеете? Аз съм в Солун, студентка в Софийския университет. В Солун живея в голяма и хубава къща. Ето апартамента ни. Тук е антреето, а това е хол. Там са спалните и детската стая. Вдясно е кухнята, а вляво са банята и туалетната. Имаме и два балкона и с много цветя. Госпожо Петрова, имате много хубав апартамент, светъл и удобен. Коя стая давате под наем? Детската стая. Тя е широка и топла. Харесва ми. Кога мога да донеса багажа си? Заповядайте още днес. Третия път. Това е апартаментът на семейство Петрови. Той е нов и модерен и е на третия етаж. На вратата се звъни. Добър ден, идвам по обявата на квартира. Заповядайте, влезте. Вие къде живеете? Аз съм в Солун, студентка в Софийския университет. В Солун живея в голяма и хубава къща. Ето апартаментът ни. Тук е антреето, а това е хол. Там са спалните и детската стая. Дясно е кухнята, а вляво са банята и туалетната. Имаме и два балкона с много цветя. Госпожо Петрова, имате много хубав апартамент, светъл и удобен. Коя стая давате под наем? Детската стая. Тя е широка и топла. Харесва ми. Кога мога да донеса багажа си? Заповядайте още днес. Третия път. Това е апартаментът на семейство Петрови. Той е нов и модерен и е на третия етаж. На вратата се звъни. Добър ден, идвам по обявата на квартира. Заповядайте, влезте. Вие къде живеете? Аз съм от Солун, студентка в Софийския университет. В Солун живея в голяма и хубава къща. Ето апартамента ни. Тук е антреето, а това е хол. Там са спалните и детската стая. Вдясно е кухнята, а вляво са банята и туалетната. Имаме и два балкона с много цветя. Госпожа Петрова, имате много хубав апартамент, светъл и удобен. Коя стая давате под наем? Детската стая. Тя е широка и топла. Харесва ми. Кога мога да донеса багажа си? Заповядайте още днес. Четвърти път. Това е апартаментът на семейство Петрови. Той е нов и модерен и е на третия етаж. На вратата се звъни. Добър ден, идвам по обявата на квартира. Заповядайте, влезте. Вие къде живеете? Аз съм от Солун, студентка в Софийския университет. В Солун живея в голяма и хубава къща. Ето апартамента ни. Тук е антреето, а това е холът. Там са спалните и детската стая. Дясно е кухнята, а вляво са банята и туалетната. Имаме и два балкона с много цветя. Госпожа Петрова, имате много хубав апартамент, светъл и удобен. Коя стая давате под наем? Детската стая. Тя е широка и топла. Харесва ми. Кога мога да донеса багажа си? Заповядайте още днес.
последния път. Това е апартаментът на семейство Петрови. Той е нов и модерен и е на третия етаж. На вратата се звъни. Добър ден, идвам по обявата на квартира. Заповядайте, влезте. Вие къде живеете? Аз съм Солун, студентка в Софийския университет. В Солун живея в голяма и хубава къща. Ето апартамента ни. Тук е антреето, а това е холод. Там са спалните и детската стая. Дясно е кухнята, а вляво са банята и туалетната. Имаме и два балкона с много цветя. Госпожо Петрова, имате много хубав апартамент, светъл и удобен. Коя стая давате под наем? Детската стая. Тя е широка и топла. Харесва ми. Кога мога да донеса багажната си? Заповядайте още днес.